Защо Тото трябва да се върне в социалните канали и отново да започне да качва. Всички знаем какво се случи преди няколко месеца. Заради интервю с Тити Папазов, Тото беше наказан и изцяло канцелиран. Тото се извини за реакцията си по време на интервюто и за това, че е използвал разказа на Тити Папазов като хайлайт. Седмица по-късно той качи клип, който разказваше за кенсъл културата, но след като се разбра, че клипа е изцяло копиран от американски влогър, той беше изтрит след няколко часа. А в самия клип Тото се показваше като жертва и се беше снимал в затворнически дрехи. В момента в канала на Тото в YouTube са свалени абсолютно всички клипове, дори и този с извинението му. Тото, време е да се завърнеш в социалните мрежи. Ето защо. Това е единствения начин да разбереш кои са ти истинските фенове. Да, със сигурност има хора, които са те канцелирали и повече няма да те следят, но със сигурност има и много такива, на които ти липсваш. Да си контент креатор е нещо съвсем ново и никой не е застрахован от грешки. Напълно човешко е да се греши и в това няма нищо лошо. Тото, време е отново да започнеш да правиш интервюта и да качваш клипове. Старото съдържание може да го върнеш без никакъв проблем, но го направи 18+. Проблема с него е, че в повечето клипове се пуши и се пие алкохол, което не е добър пример за подрастващите. Също така, изцяло можеш да прегледаш отново старото съдържание и наистина да изтриеш тези интервюта, които смяташ за неподходящи. Аз, например, веднага се сещам за интервюто с Ванко 1. Просто той не е персонажа, който може да даде добър пример. Друга идея е да направиш интервю сам със себе си и наистина да разкажеш за всичко, което се случи от тогава до сега, как го прие, как се отрази на кариерата и на работата ти, как го прие семейството ти и така нататък. Винаги ще има хора, които те хейтят и които не те харесват, но със сигурност има и хиляди такива, които нямат търпение отново да те видят.